Рич гладен. Да, той е гладен. Гледай към телефон. Погледни телефона към баба си. Да. Оп. Mírale. Mira, espera. Dile que espere, que quiero verle el huevo. Каза да изчакаш, че иска да му види яйцето. Ей, къде? Сложи малко да папа. Не му го пипай, остави му яйцето там. Такова след всичко се жени. Voy a hacer que sea mi huevo. Me lo voy a llevar. Me lo voy a llevar a España hasta que crezca. Вика, ще го взема до Испания, докато порасне. Защото се щупи. Ма то ще се щупи, бе. Está caliente. Топличко. Ай, остави му, те обичат да си таковат, да си лежат върху яйчицата. Остави му го, че да не се щупи. Те обичат да си лежат върху яйчицата, да му го остави. Остави го. Не, то рече, тя няма го вземе, защото го питне. ¿Cuándo va a crecer? Чакай, отвори. Остави го там. Виж как те клъвна. Клъвната. Idiota. Виж, Рич. Рич май не е ял. Рич не е закусвал. Той имаше малко каклочка, не го е може да му ги е дал. ¡Corre! ¡Que viene el perro por el otro! Не го дръзни. Сега баш го време, тек ще отиде. Ама ние сега ще се върнем.